Може би. И тук, както виждате, съм го минал. Това е на 19. Ще нападаме с... Павел Колев. То не беше и бутане, то не беше и дърпане. Мен не ми е до сняг, няма излизане. Паркиране, то не беше боксуване. Са ще взема лопатата. Що за тия зимни гуми си дадох заплатата? Да ми после от тялото, то поле е какаото. Връщайте ми лятото, кихам прави мазало. Мен не ми е до лягане, стинката ме натиска. Ами парацета, Макса ме иска. От самото ми детство баба вика да се обличаш. Ще излъжа, ако кажа, че не писа. Да изпия ли блистер или хапче, или блистер, или хапче. Да изпия ли блистер или хапче. По-добре блистер, по-добре блистер. Айде, здраве! Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Здраве, приятелю! Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Айде, здраве! Няма да бимим. Сутринта съм здраве, синко. Ще бъде много кратко. Няма мисъл пола, синко. I'm feeling much better, мойче. Ще извадя аз рендака. Аз си включвам втора. Дева и мотора. Искам удрен боря. Сипах ми малко вода. Шофьора газ до пода. Банкера дай ми кода. Като техник в опла. Биеме тока. От самото ми детство баба вика да се обличаш. Ще излъжа, ако кажа, че не писа. Някой иска да е доброволец. Или хапче, или блистер, или хапче. Да изпия ли Свърши съм по-полетен. Бързо. по-добре блистер, по-добре блистер. Айде, здраве! И го минахме. Хапче, блистер, хапче, Здраве, приятелю! блистер, хапче. И още една пълна игра. Хапче. Айде, здраве! Само тихо, не дей да казваш на никой. Кашът, не дей да казваш на никой, само тихо, не дей да казваш на никой. Всички пият парацетамак, той лекува всичко. Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Здраве, приятелю! Смей се. Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Айде, здраве! Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. Кой играчи какво става с този клип? Много да снем. И това ме е последният ни. Искате да гледате предното видео да снете. Умре. И го минахме. И мисля, че това беше и до скоро. И ще се видим, когато